Здравейте, само преди да започна видеото искам да ви кажа, че и това видео е спонсорирано от нашите партньори и приятели InBet. Огромни благодарности на InBet, че за поредно видео застават зад гърба ни. Тези от вас, които нямат регистрация в InBet, искате да се възползвате от бонуси до 100% бонус при първи депозит и 150 безплатни вратки на играта 20 супер ход. Може да използвате партньорският ми код INCRATE, като по този начин, освен че получават всички тези бонуси, съпортите и супер много развитието на нашия канал. Благодаря на всички, които сте го направили вече, благодаря на всички, които ще го направите и не забравяйте само, че имате всекидневни безплатни бонуси, които са без депозит, без абсолютно нищо. Просто трябва да влизате всеки ден в акаунта си и да приемате бонусите. Желая късмет и успех на всички, не прекалявайте с комара, защото е нещо наистина много опасно. Пожелавам ви приятно гледане на видеото. Така, здравейте и добре дошли в едно видео, което имах идея да го направим още преди доста време, може би месец-два. А именно, имаме много интересни коментари под казино сесиите ни, защото има доста хора в България, които знаете, че са малко или много закачени на тази тема. Набили са няколко апартамента, набили са няколко коли, продали си играчките на децата и са ги изиграли на комар, което е единствено и само техен проблем и това, че са с лабилна психика, не означава, че трябва да си изливат злобата към хора, които се опитват да забавляват аудиторията, като мен, с видеята, които качвахме на казино. Аз много се забавлявах като ги чета, защото не пропускам коментари в YouTube. Много се забавлявах като ги гледах и реших с вас да ви видим, да видите хората колко злоба таят в себе си. Почваме от първото видео, от скорошните от InBet. Как бе? Как без такъв коментар? Брат на кумбата ли си? Най-доброто нещо и най-често задаваното. Защо се правя на кумбата? Пичове, как да ви обясня, че говоря и се държа по един и същи начин от поне 3 години и половина, откакто съм започнал този Twitch канал. И това, че кумбата наскоро насъбра популярност в YouTube с неговите слот видеа, не означава, че аз опитвам да го поддържавам. Да, много му се кефа, много ме забавлява, защото истински селянин като мен и простак, но не означава, че му поддържавам. Говоря си по един и същ начин, откакто Twitch съществува, откакто моят Twitch съществува. Надявам се на всички, които се чуете точно за това, за кумбата и за тия работи. Надявам се съм ви отговорил на въпроса. Кефи ме, гледам му съдържанието, но със сигурност не се опитвам да му взимам начин на оговоране или начин на държание. Забавлявам се изключително много с неговите неща, но до там. Със сигурност не искам да поддържавам, със сигурност не искам да се държа като него. Просто аз така си се държа. Следващия коментар, извинявам се, за първ път те гледам малкия брат на кумбата ли си? Както казваш, аз даже на някой съм отговарял. Ето тук даже съм му отговорил на момчето. Машиниста убит. Любимия ми коментар. Не се прави на кумбата, не ти се получава. Те повечето са такива коментари между другото, отколкото псовни. Ето, за такива коментари става въпрос. Още един помяр за рибител, цял живот комарджия да бъдеш и децата ти комар да играят. Благодаря ти, братленце, жив и здрав да си. Ето за тия хора, за това говорим. То пичага по начина, по който пише, смятам, че е човек, който изиграл апартамент от техните му, които са му оставили. Играме на малкото му детенци играчките, ги е върнало заложната. Кола, ако е имал некога, ако техните нещо са му оставили. И така, човека бесен е, аз съм окей. Смисъл, аз наистина се забавлявам. Благодаря ми за такива пожелания и за това червено конче на ръката, брат, против Ургич. Дия много кълна дей, много кълна тия. Давайте да гледаме следващото видео. От видеото с Зенката и както счита тук, мисля, че нямаше много. Ясно ви става за какви хора пишат тия коментари. Смисъл, погледнете го, момчета. Погледнете. Коментар. Само иска да видите. Не. Яко, виж за какво нещо става просто. Лудя, какви видеа си запазва в YouTube, бе, брат. Гледай. Hi you guys, welcome back to my channel. So it's still the same like clothes. Виж за какво става? Турк. Аз просто нямам думи. В смисъл, сами мога да видите какви хора коментират по този начин видеята и като цяло изливат хейт. Мартин Георгиев, какви са тия, че правиш упражнения ли, че дървиш бастуна ли? Има си и други сайтове, мой брат, където тази информация не ни е достъпна. Така че вземи някакви мерки, брат, поне го напри да не ти се виждат тия плейлисти, къде си ги създава. Той си знае, момчета. Така, следващата казино сесия, качил съм и видео от непечеливша сесия, тук би трябвало да няма хейт. Да, няма хейт. Тук хората като виждат, че аз губя, нямат проблем.
Обаче, има ли видео, в което печелиме? Нещастник, наркоман, да ти майката, комар цел живот да ти играят децата, най-големия бухук, да изиграеш апартамента, да изиграеш компютъра. Такива си. Сега, каквото си е. Давайте да видим някоя друга сесия. Първо, прави се на комбата, ама ти се получава. Радвам се, че не ми се получава, защото аз въобще не се опитвам да се правя комбата. Така, комбата wannabe. Отговорил съм малко как седат нещата на момчето, не ни е отговорил. И моите тигри си коментират. Брат, бъди себе си, обяснявам го това от създаването на Twitch канала, че аз съм мене си и със сигурност не искам да поддържавам на някой, защото мисля, че достатъчно мога да забавлявам хората, но естествено изкача по някакъв такъв образ. Може би наистина много да си приличаме по говор с комбата, но Дружбенски селянин, Люлински селянин, то е едно и също. Така, отново нашият ни приятел Марти, отново под казино сесия, където написава там наркоман, еди хво си, еди що си, пичаята с готиния плейлист. Тук имаме проблясък, че може да е нормален човек, нали, с тия плейлисти в YouTube, малко трудно да го нарека нормален човек, ама всеки си има недостатъци. Брат, страхотно момче си. Псувахте, защото ме яд колко си се направил. Не заради друго, ще ти дам шанс, готин си, не бъди толкова явен. Успех и помисли малко младеж. Лудя си мисли, че тупам бело и 7 да стримвам да играя комар. Как бе, човек? Как да стане? Искам да изкажем огромни. Наистина не мога да разбера на тия хора какво им е в главата, като ги пише тия коментари. Как мога да ме прецени дали съм надрусан? Как мога да ме прецени дали съм закачен? По едно видео, този човек съм сигурен, че не гледа стримовете. Как е успял да добие такава представа за мен? Не знам, интересно ми е. Голем шаут-аут за Марти, дано да го гледа това видео, да се учи и да намери как да си скрие създадените плейлисти и да не му ги гледат другите хора. Така, продължаваме с Hell Inferno. Брат, 3 канала, нищо не става. 100 разстояние Джия. Момчето ги разбира, лупа комар като за световно, играе на дебело, ние тук и даже си играем на добри залози в това видео, 2,55, но момчето има пари, огажда си. Аз не можем да се равнявам за момчета, играем аз с комар само един с забавление. Знаем, че вие сте тук да правите милионите, продължавайте, желая ви успех, да ги шибнате дано. Обаче в повечето случаи свършвате навънка некъде под някой балкон. Но и лупай си на дебело, играй си на по 15-20 лева вратката, желая успех. И аз съм си стотинка джия, не ми гледай канала, цъкай си ти на дебело. И за казинджия не ставаш. Това човек, ако за нищо не става, поне за казинджия трябва да става. Аз и за казинджия не ставам. Каквото си е пичове са, спираме с комара, то се е видео. Hell Inferno ми е казал да се отказвам. Следващия пичага, брат, спри да говориш като комбата. Тапо е, бъди зевзи. Предполагаме, дали, че тук нашият господин иска да ни каже, че е тъпо. Но, вече мисля, че достатъчно пъти обясних за това нещо с комбата, така че, брато, че се правим на кой си искам на тебе, че така. Така, преминаваме към Памела Георгиева, дано постоянно да те убират всеки ден. Тук имаме нервна мацка, къде изиграва живота у казана, бе, разбираш ли, бе, човек? Днес, сигурно след като изгледава видеото, е влезнала да вкара някой лев да пробва късмета и е изгубила. Но това вече е твое решение. Тук не съм аз виновен, памче. Тук ти си виновна, че се подвеждаш по това нещо. Както казвам, преди всяко видео играйте разумно и не играйте пари, които можеш да изгубите. Ти явно си изхарчила парите за яденето и си дошла да му оттрепаш в коментарите. Няма никакъв смисъл от това нещо. Просто трябва да се сдържаш. Това е. Не е толкова сложно. Нали? Никога не се знае какво може да стане на чук на дърво, но, пичове, ако играете комар, играйте само единствено пари, които може да си позволите да загубите. Не прекалявайте, защото наистина е много опасно и ще станете един от хората, които ми пишете в коментарите, тия бесни коментари, къде си изиграли заплати. Тъжно ми е за вас, наистина. Сега това видео го правим за забавление, да се посмея малко. Тъжно ми е за такива хора, но те сами са си виновни. Разберете, те сами са си виновни. Че позволява това нещо да ги контролира. Така, имах аз един приятел, между другото, няма му казвам името, звъни ми един ден и вика, брат, ти си е бати неща, си вика. Изгледах тук видеото и беше гледал видеото, точно тогава беше гледал с Зенката и както са на Версая, къде ни даде бонус 2000 евро. Вика, брат, като видях как вкарах една стоянка да пробвам. Викам, брат, ти си е бати неща, си вика, колко пъти съм ти казал, това става един път на милион. Почни да гледаш стримовете и ще разбере за какво става въпрос. Как загубилите сесии са много повече от печелившите. И той вика, така разсебал нещастка. Викаме ти си виновен, ти си нещастник, брат. Така, нали, с цяло забавление ми се обади, но наистина има хора, които пускат видеото, гледат как ги убивам, не са гледали предните 10 стрима, как не имам тегляне, набиват някой лев и после аз съм им виновен.
Разбирате? Не става така. Не става. И аз губа. Ами, момчета и момичета, попрегледах другите видеа и мисля, че това са, между другото, аз по спомен мислех, че са повече от тези по-злобните коментари. Естествено, любимеца ми е Марти с най-добрия плейлист в YouTube. До тук приключваме с това видео. Надявам се да няма такива следващи, надявам се хората да не си изкарват агресията в коментарите, но за мен това е плюс, разберете. Когато някой напише такъв коментар, видеото генерира един коментар, което помага на алгоритъма да достигне до повече хора. Както и ще ви помоля вас, коментирайте това видео, харесайте го, за да може да достигнем до повече хора. Надявам се да се забавлявали, аз лично много се забавлявах, още като получих тия коментари, сега като си ги припомних, отново се забавлявах. Благодаря ви, че изгледахте видеото, виждаме се в следващото и не забравяйте, че ако искате да ме гледате на живо, може да видите долу в описанието линкът към Twitch-а. Виждаме се на стримче или на видео и айде, батко!